Здравейте! Тази рецепта си я измислих преди много години, още като млада булка. И през годините с малки вариации си я приготвяме редовно. Съпруга ми много харесва така приготвени пилешки дробчета и това беше причината да се опитам да ги направя вкъщи. И е толкова лесно да си ги направим сами. Вижте! Взимаме една червена чушка, не зелена, червена. Почистваме я, обелваме 4 моркова. Почистваме и 2 глави кромит лук. Нарязваме ги на не много дребно, или ако повече ви харесва, нарежете ги на полумесеци. Хем е и по-лесно. Поставяме ги в тиган и ги посоляваме с 1 чайна лъжица сол. Поливаме с 4 супени лъжици олио и разбъркваме. Слагаме на силен огън на котлона. Докато лукът се запържва на печката, нарязваме набързо и червената чушка. Наглеждаме лука, защото на силния котлон той може много бързо да загори, а ние не искаме да е загорял, само леко да започнат да се карамелизират връхчетата му. И когато това стане, добавяме чушката. Разбъркваме и се захващаме с морковите. Трябва да ги настържим бързичко на едрото ренде. И веднага, щом сме готови, след има-няма 5 минутки, откакто сме сложили чушката, прибавяме морковите в тигана. Разбъркваме леко. Приготвяме си около 400 мл вода и изливаме около 1/4 от нея в тигана, за да започнат да се задушават нашите зеленчуци. Прибавяме по 1 чайна лъжица млян черен пипер и смлян бахар. Когато водичката се изпари, доливаме отново пак около 100 мл. Опитваме на сол и посоляваме на вкус. Оставяме зеленчуците да се задушават и се залавяме с почистването на дробчетата, които предварително сме измили под течаща вода и сме отцедили. Сега ще премахнем остатъците от ципи и жилки и ще нарежем дробчетата на относително еднакви по размер парчета. Поглеждаме към тигана. Водичката се е изпарила отново. Сипваме 1,5 супена лъжица олио и доливаме водичка, пак около 100 мл. Разбъркваме. Когато и тази водичка се изпари, прибавяме в тигана и почистените и нарязани дробчета. На тях са им нужни около 15 минути, за да се сготвят. Изливаме последните 100 мл вода и слагаме една непълна супена лъжица червен пипер. Сега ще разбъркваме периодично, за да помогнем на дробчетата да се сготвят равномерно. Ако просто ги оставим, част от тях ще се преготвят, а другата част ще остане недостатъчно сготвена. За получаването на по-кремообразно сосче прибавяме 100 мл прясно мляко, а ако искате и по-пикантен вкус, 50 мл червено вино. Намаляваме котлона и оставяме ястието да какри и сосчето да се сгъстява. Тестваме с вилица дали достатъчно добре са сготвени дробчетата. Вижте колко е крехко и кремообразно. Изключваме котлона и оставяме да какри още малко. След 5 минутки ястието ще изглежда така и е готово. Имаме крехки и сочни дробчета, вкусно сосче, в което с удоволствие да топнем залче. Непременно опитайте! Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на крехки и сочни пилешки дробчета с лук по-селски ще намерите и в описанието под видеото. Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го, за вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели, опитайте и другите рецепти на канала. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща.